8 stopień i fetra w mikrofilki pieszańce na krejce. Молиме се за свещеник Димитър Страдаш, за Хилда, защо ми се сърди, брат Петър. Глупости, бе глупости. И а, тук ще се справам, защото вижте какво става. Обаждат ми се от Варна, брат Петър ела. От Балчик, брат Петър ела. От Добрич, брат Петър, заповядай. От Хармали, брат Петър, заповядай. Ела, ела брат Петър. А брат Петър, аз си писах там на
на Хилдрита ви сейчас и се сърда. Брат Петър едва ходи. Той е на 88-7 месеца. 89 години. И сега, понеже Хилда ме е поканила да отида да се моля за брати. И тук ще се спра малко за тия молитви. Не си правете идоли. Запомнете го това. Аз директно ви казвам. Илия Миланов е станал идол на протестантите в България. Ще се помолиме на Илия Миланов и Бог ще те цари. И аз говоря истината. Да ме чуе брат Илия Миланов. Моите уважения. Отиваме при парализирано момче и два ли някой да се моли? Брат Илия Миланов. Какво ви каза? След един месец ще стана. Стана ли? Не е станал. След 10 години, след 5 години не е станал. Отидаме при Валя. И два ли някой да се моли? И два Илия Миланов. Моли ли се? Моли се. Какво ти каза? След два дена ще стане. Стана ли? Не съм. Отидахме при друга. И два ли някой да се моли за тебе? И два. Кой? Илия Миланов. Какво ти каза? След 5 дена ще стане. Стана ли? Не съм. Това е самата истина. Нека ме чуе брат Илия Миланов. Защо става така? Ма защото той не е виновен. Защото вие сте виновни. Вие мислите, че Илия Миланов е доктор. И той изцерява. Това не е верно. Петър Велев е доктор. И той изцерява. Това е лъжа. Пламен Петров е доктор. Не е верно. Това е лъжа. Кой е доктора? Господ Исус Христос. Чуй ми, Хилда. Твоя брат и ти трябва да повярвате, че и лечителя е Господ Исус Христос. 100 Петър Велевци да дойдат при тебе, ако вие не сте приели Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. Ако не вярвате, че Той изцерява, чрез Божия Дух няма да има никакъв ефект. И още нещо. Нека да ми се разсърди, брати ми. Защото ви казвам, аз съм болен от каква беше там. Брохо племоне. Брат Петре, сега ще обадим на брат Илия Миланов и Бог ще и цари. Обадиха се, обаче Бог не ме и цари. Обадиха се и той се моли. Брат Петре, моля ти се, моли се за брат Илия Миланов. И аз се моля, Господи и цари го, той се моли за боли. Моля ти се и цари го. Не го и цари. Отиде на мозъка и го оперираха. Рак на простатата. Не го и цари. Аз се молих цяла нощ за него. Защо така? Защото човеците не изцеряваме, бе, хора. И аз не изцерявам, бе. Разберете ме, аз не съм изцерил болен от хрема. Но аз съм свидетел на много десетки хора изцерени от рак. Ма Бог ги е изцерил. Изцерени от диабет. Бог ги е изцерил. Изцерени от парализа. Бог ги е изцерил. И ги изцери Петър Вели. И ги изцерил Петър Вели. И се заблуждавайте. И сега тя ми... Защо ми си сърди брат Петър Велев и не идва в Израел? Да дойдем с Патриков, там да се молим за брат. Преди малко кръвното ми беше 100 на 60, а някой път е 100 на 50. А след един час е 200 на 100. И аз да се кача на самолета сега да ходя там и аз знам, че нищо няма да стане. Защо? Ами защото той трябва да предаде живота си на Исус. Тя трябва да предаде живота си на Исус. Те си мислят, че ние сме някакви чудотворци, нали, отиваме там и оп, готово и царение. И изцарението готово. Това е истината. Идва при мене Тони Стамбулджиев. Брат Петре, моята дъщеря е болна от рак, моля ти се, уреждам, пътуваме за Тексас ли беше, да отидеш там, да дойдеш да се молим и за изцарението на дъщеря ми. Викам, няма какво да хода, брат Тони. Ето ти един мирен договор. Покай се ти, отречи се от наследствена обременост. Тя да се покае по мирния дом, да се отрече от наследствена обременост. Ние ще се молим и църквата, ето тук сега. Не, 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 ти ако дойдеш. Ма нема да дойда. Нема да стане от ходенето. Вие гледате на човека и ме издигате и ми си правите идол от мене. И Господ ще ми събори. Разберете го, Бог мрази идолите. И тогава той отива при Виктор Вирчев. Виктор му казва, взима Илия Миланов и го кара и в Тексас. Илия Миланов заминава в Тексас, моли се за дъщеря му и дъщеря му умира. Моли се и за Тони и Тони умира. Нека ми чуе Илия Миланов.
Дали, говоря истина. Защо? Ма защото той ми станал идол. Те си ми, той като отиде, хоп, готово. И... Разберете ми. Нито Озбор може да ви цари, нито Бранха може да ви цари, нито никой не може да ви цари. Може да ви цари само Божия Дух, Святия Дух, в името на Господ Исус Христос. Той изцелява, Той спасява, Той освобождава от бесове, Той освобождава от наркотици, Той освобождава от алкохол, Той освобождава от цигари. Сега се молихме за едно момче. Аз усещам, разбрах, че Господ го изцели и го освободи от беха дошли от правед. Освободи го от цигарите, но на вратата почувства много голямо главоболие. И аз знам защо е това. Защото ми мажат мръсниците, магиосниците ми мажат вратите и ми мажат там бутона за звънеца. Ама аз не си натискам бутона, бе. Кой човек сам си натиска бутона, бе? Глупаци. Глупаци са тия, дето мажат. Но той, който пипне и натисне, той се осквернява. Той се осквернява. И това момче на вратата, като излезнахме, страшно го заболее главата. А той, защото вратата ми е наплескана. Мажа там, Господ да ги замаже така, че да дойдат на себе си. Да дойдат на себе си, защото ще ги изтреби. Ще ги изтреби. И затова, Хилда, не ми се сърди, не ти се сърда. Но разбери ме, не мога да хода, аз съм ето, я ви казах, 100 на 50 да се кача на самолета да отива в Израел. Ама хората изобщо си нямат представа на колко години са. Като станат те на 90 години, ще ги питам дали ще могат да търчат и дали ще дойдат в Балчик, дали ще идат в Варна. Аз искам, имам желание да отида в Балчик, да отида в Добрич, да отида при Руса в къде беше Харма. Защото като ходиме там си съживяваме. Обаче някой трябва да ми закара, аз не мога. Не мога, разберете ми. Благодаря на Бога, че мога да отида до Долно Камарци и да се върна. 50 км. И с нощи ходих до Долно Камарци вчера, върнах се в 8 часа и в 8 часа съм като привид. И в това време ми се Йордан ми се обажда по телефона и дойде в 10 часа да ми звъни на братата. Аз съм го предупредил, тука нема да стъпаш. Тука нема да стъпаш, защото си имам неприятности с касиерка там, с тия хората на моя етаж имат млади момичета и тия мъже там като сенни сиди там на обощарни къс часове, ще излезе баща ми, ще го нарита надолу, ще го направи на нищо. И мен не хулят и викат твоите хора, твоите хора. Защото брат Петър има турба с пари и раздава. И аз трябва да отида там да звъне на телефона и аз се вада една турба пари и ще му дам. Имате ли акъл? Имате ли акъл вие, дето ми звъните там на телефона? И ви казвам, благодаря на Бога, че Господ ми дава тук да застана. Но аз съм възрастен човек, не мога да пътувам сега до Израел и до Америка и до не знам къде си. Изобщо не си въобразявайте, че тръгна сега да хода. Аз сме свидетели, аз съм свидетел. Жената се обажда от Сан-Франциско. Чупен, пет и прещен. Мъжа ми ми носи на ръце. Не мога да престъпа. Не мога да мръдна. Повтарай след мен, мирния договор. Направихме мирния договор, повторим. Помолихме се. Дойде в София, в младост и ни покани на гости с Димчове. Помолихме се, аз станах, изправих се и почнах да хода. Аз ли я си? Отидох ли в Сан-Франциско? Тук съм, в София. Той, Бог, той изцелява. Разберете го. Хилда, Бог е там в Яхо. Той е до твоя брат Йосиф. Той е до него. И той иска Йосиф да предаде сърцето си на Исус. Това иска. Ето, Господи, предавам сърцето си на теб. Плес моето сърце и цари ме и благослови ме. Ако ще и 10 и 20 такива лечители да отидат, ако Господ не е с тех, ако Господ, ако човека не е приял Исус, няма да стане. Моля ви се, не си правете идоли. Сега, защото последният идол е Пламен Петров. Знаеш ли, Пламен Петров, еди, какво си каза и там, като каже, той и Бог изцелява. И трябва го питам сега, извинявай, Томи, че ти споменавам името, но
отишъл е при тех, около 800 души, всички са дигнали ръце, че са болни. Има ли изцелени? Ако има, не ги изцелил Пламен Петров. Изцелил ги е Господ, че е присъствал на това събрание. Разберете ме, не си правете идоли от човеци и не ги издигайте в облаците, защото Господ ще ги събори. И ще ми събори и мене. И не се надявайте, че аз ще ви изцеля. Аз не мога да ви изцеля. Аз ще моля за вас. Ето сега се молих за това момче. Пуши цигари, усетих помазание и вярвам, че Господ го освобождава. Обаче, като излезна на вратата, оле, удари го в главата. Тия нечистивци, дето ми мажат вратата там. Господ ще ги смъмри. Господ ще ги размаже така, че свече им. Кажи. Точно това исках да кажа, което каза и ти. Пламен Петров постоянно, когато говорим, винаги казва на хората. Винаги. Аз не изцелявам. Аз съм един инструмент, само в ръката на Бога. Покайте се, обърнете се, поправете отношенията си с Бога. Аз не съм лекаря, който аз изцелявам. Святия Дух, Бог е този, който изцелява. Непрекъснато го говори. Следима, кой ще ги чуе. Ама трябва да имат уши. Молиме си за един свещеник на, както я да казвам имена, полен от язва на стомаха, много болеше стомаха. Когато се молехме за него, той каза, нещо ме парна. И язвата беше до там. И неговата сестра след това е, брат Петре, ти изцели брат ми. А, аз не го изцели. Аз не изцели го. Ние сме само едни инструменти, ако иска Бог ги употребява, ако иска не ги употребява. Да, ама тия инструменти трябва да бъдат чисти. Така е. Ама кой инструмент в хирургията сам се е очистил там? Има ли там някой инструмент, аз сега ще я да се очиста, за да моя хирург да ме употребя? Той ни чисти, той ни освещава, той ни очиства. И когато си иска и предната или по-предната служба, говорехме, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, а по-натам какво пише? Когото си иска, запомнете го това, и изцерява когото си иска, когото сина иска го изцерява. Молихме ли се за Мирослав? Молихме се. Аз ви казвам, си чувства големо помазание, като се моли за Мирослав. Мирослав не беше изцерен. Колко хиляди души се молиха за Виктор Вечев? И аз се молих, и ние се молих. Изцерен, ме го изцерен. Той решава. Той! Илия Миланов, моли ли се за Виктор Вич? Моли се. Пламен Петров, моли ли се? Моли се. Аз молих ли се? Молих се. Ей, какво? Стана ли? Ми няма да стане. Защо? Защото Господ казва. Господ казва, не казва аз, не казва Пламен Петров, не казва никой. Слушайте и разбирайте. Ние сме инструменти, ако Господ иска ни употребява, ако иска ни хвърля и си взима други инструменти. И така продължаваме с 6 глава. Но понеже започнах да ги чета, тия да ги довърша. Здравка, то здраве. Петко, майка му и сестра му. Петър Чакаров, Маргарита от Люлин, Виолета. Семейни недоразумения. Брат Коста в Германия. Сестра Петка, лекарства да не я троя. Лекарствата да не я троя. Добре, да ги прочетеме си. Да се молим за сестра Румяна от Божия църква, имала проблем с нервите в работата, бъдете благословени. Да се помолим за позната вярваща, трябва ти и следвания във военната болница и до сега не и съобщават никаква диагноза. Вече един месец да помолим Бога да се смири над Виржиния. С уважение, сестра Татяна. И другото е за Марито, а тя е тук, сестра Мария. Така, има и тук и други, един куп. Само че трябва да ви кажа, ако не вярват, няма да стане. Благодаря на Бога за успешната очна операция. Да се помолим за Александър и Станислав. И тяхните семейства за покаяние. Амин.
да се помолиме за работа на Валя, Веска и Ева. Амин. Господ да промислива и те да търсят работа, не си седат да спат дома и да чакат работа. Да се помолим за Силзана, 14 годишна, има невродермит. Майка ѝ, така е написано, че син. Моят брат Кирил има диабет и трябва да и проблеми с простатата Ани. Да се помолиме за Стоян и Щерян, сестра Радка, това Щерян от години се молим. За покаянието и освобождението на Ева и Михаил и Орданка. Да се помолим и за дете Мариана, Аня, Михаела и Донка. Четири жени имат нужда от благословение с деца. Брата и сестри, в Господа моля, подкрепете ме в молитва за ученето ми и успешното вземане на изпитите и запазителство. Ваша сестра в Господа, Дитка, благодаря ви. Господ да те благослови, сестро, и да си взимаш изпитите, да си ходиш на църква, да вярваш в Бога и Бог ще ти помага да си взимаш изпитите. Сега продължаваме с шестата глава от Йоанна. Казва стиха, от който почваш. Втора част. Стиха, от който почваш. От който почвам. 22. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, видя, че там освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше. И че Исус не бе влизал в кораба с учениците си, а учениците му сами бяха отплували. При това бяха надошли от Тибериада други кораби близо до това място, дето бяха яли хляб след Господното благословение. Значи това са другите кораби, не са там където са пристигнали, а там където са яли хляба, да не се объркат. И тъй, когато народът видя, че там няма Исуса, нито учениците му, влезе в кораба и преплува в Капернаум да дири Исуса. И като го намери отвъд морето, рече му: Рави, кога дойде тук? Исус им отговори и рече: Истина, истина ви казвам, дирите ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син Човечески, защото върху Него е положил своя печат Отец Бог. Тогава го попитаха: какво да правим, за да извършваме делата Божии? Исус им отговори и рече: делото Божие е това, да повярвате в Онова, който е Той пратил. А те му рекоха: каква личба даваш, за да видим и ти повярвам? Какво вършиш? Бащите ни ядоха манна в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Мой Отец ви даде истинския хляб от небето. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. И те му рекоха, те му казаха: Господи, давай ни всякога това хляб. Исус им рече: аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене няма да огладне. И който вярва в мене няма да ожадне никога. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъде вън. Защото слязох от небето не
за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вече. И аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече, аз съм хлябът слязъл от небето. И казваха, не той е ли Исус Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва, слязох от небето? Исус ми отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. У пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отец. Истина, истина ми казвам. Който вярва в мене, има живот вечен. До тук, до 47 стих. Амин. Може и за теб. Търсих Исус. И сега го търсят за хляба, за рибата, за изцеление, за благословение. Търсим го, нали? Обаче има условия. Като го търсим, трябва да му вярвам. Той обаче знаеше защо го търсим. Трудете се не за храна земна, защото тази земна храна ще избие. Трудете се за небесните неща. Не само за храна. Хората се трудят да натрупат богатства, да натрупат злато, да направят големи апартаменти, дворци, били, хубави, скъпи коли, специални коли. И много малко се трудят за това, което ще ти да не бе. Това семейство, което ви ни раздаде този мед, си изпрати 100 буркана мед на небето. Изпрати си ги. Ето, това правите, раздавайте на сиромасите, раздавайте, помагайте на хората, раздайте Евангелие, раздайте нови завети, раздайте мирни договори. Всеки за себе си да отговори. През миналата или през тази година, половин година мина вече, 6 месеци, занесохте ли един мирен договор на някого? Дадахте ли един нов завет на някого? Дадахте ли една Библия на някого? Казахте ли на някои християни, повярвай, ще спасиш ти и дом? Или си мълчиви, или се занимаваме само с нашите земни проблеми. Нашите земни проблеми нямат край, а те ще изгорят. Всичко това, което е на тази земя, ще изгори, ще се стопи и ще изгори. Трудете се за храна, за която не се разваля. Коя се не разваля? Точно тая храна. Тая храна, за да не се ми благовести. 70-80% от жителите на България при преброяването са заявили, че са християни. Представате ли си, ако тия 70% са истински християни, какво стане в България? И България ще стане рай. Но дали е така? Дали са истински християни, ще занимаваме с какви ли не глупости, свили не грехове, вършиме грехове. Разберете ви, ето ходиме и подумете греховете, хората не ги читат за нищо. Запомнете ви, запомнете го това. Няма го Господ там, където се върши грях. Няма го, колко и да парадирате. Колко и да говорите, аз имам Святия Дух и вършиш грях в момента и крадеш, лъжиш, глупстваш, прелюбодействаш. Няма го Господ при тебе, разбери. При тебе е дявола, при тебе е сатана. Нема го Исус, нема го ангела. Ангела казва, че не може да присъства там, където се върши грех, защото греха вони, вони направо. А колко лъжи се изговарят, а колко хитрости, а колко измами се вършат. Искаме да знаем волята на Твоя небесен Отец. И ние искаме да знаем, Господи, искаме да знаем волята. Каква е волята на нашия небесен Отец? Да повярвате
в Той, когато Той е пратил. Да повярвате. И ако е пратил и друг някой, с някои откровени и сън видели, да повярвате. Обаче вярвате ли? Аз знам от опит, че почти никой не вярва. Това, което аз съм бил пращан, никой не повярва. Само Петко Бачваров, един комунист, който беха го приели за кандидат член на партията, когато отидох да му кажа: Петко, Господ говори, че ти си информатор и ако не се покажеш, ще умреш. И той казал: верно е, брат Петър. Наскоро ме приеха за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев. Ще намериш начин да се сприятелиш с Петър Велев. Ще ходиш с него, при него. И ще ни докладваш какво той говори, с кои хора се събира и така нататък. Викам, ще продължиш. Не. Петко се покая и е жив и здрав. А другите, пастири, председатели, свещеници, никой не повярва. Никой не повярва. И Господ ги изтреби. Изтреби ги, направо нема ги, разберете ли. Никой не повярва. Защо? Кой е това? Кой си ти, бе? Кой си ти да ти говори, Господ? Бог мое да говори, ама да говори на някой владика, на някой на патриарха или на владиката, или на някой. Ти кой си да ти говори на тебе, Господ? Ама това, което ти говоря, истина ли? Ама не се знам откъде си го научил. Научил съм го директно отгоре. Оттам съм го научил. Не вярва народа. Не вярва, когато Господ говори. А когато им говори и ги величае, и ги издига в облаците, тогава вярва. Тогава вярва. Сега, извинявай се, стара цецхема, Антонио е чул Божия глас. Ходиш на църква, дето мен няма. Повярва ли го Антонио? Не го повярва. Антонио повярва. Ходиш и на църква, дето Христос го няма. А къде? Къде ходи той? Ходи там, където Свети Василий Велики казва: понеже дявола не можа да направи привлекателно място ада, той успя да направи пътищата към ада много привлекателно. Пътищата към ада са много привлекателни. И понеже на Вселенски събори е записано, че християнин, който искрено вярва и се ръководи от Божия дух, такъв християнин не трябва да ходи на конни надбягвания, не трябва да ходи на стадиона, не трябва да ходи на театър, където се маскират и се гримират. Не трябва да ходи там, на театър. Не трябва да ходи на сатиричен театър, където се присмият и се подиграват с хората. Но, понеже не успя дявола да накара всички християни да ходят на театър, на кино и на стадиона, на мачове, тия, които се опазиха да не ходят, той успя да вкара театъра в църквите. И сега много църкви са превърнати в сатиричен театър, в музикален театър, в трагичен театър или някакъв друг театър. Успя. И какво иска Отец? Да повярваме в този, когато Той е пратил. Защото ако ние не вярваме на това, което Исус е казал, това, което Исус казва, напразна е вярата ни, напразна е молитвата ни, напразно е ходенето ни на църкви, ако ние не вярваме. Защо? Ами защото когато не вярваме на това, което Господ Исус Христос казва, ние го правиме лъжец. Ние го правиме лъжец и го обявяваме за лъжец. И когато го наричаме лъжец, как ще искате вие той да ви цари и да ви благослови? Как ще стане? Не, ние вярваме, ама не съвсем. Ама нема не съвсем. Или вярваш, или не вярваш. Ако не вярвате, че Исус е възкръснал, ако не вярвате, че ще има възкръсени, празна е нашата проповед. Празна е нашата вяра. Ако не вярваме,
И затова трябва да повярваме в Той, когато Той е пратил. И веднага реагираха тия негови опоненти. Е, как да ти вярваме? Че ти какво правиш, да ти повярваме? Ти направи някакво чудо. Ами преди малко направи големо чудо. Нахрани 5000 мъже, освен жените, с 5 лява и 2 репци. Вие, фарисеи, давате ли си сметка колко брашно е необходимо? За да се направят тия, колко риби са необходими. Това малко чудо ли беше през двата очи? Че какво толкова правиш? Че какво толкова си направят да ти вярва? Така че ето ги, чудесата може да укрепат вярата ни. Но той, който не иска да повярва, каквито и чудеса да види, той няма да повярва. А кой ще повярва? Оня, който бъде привлечен от моя небесен Отец. Как става привличен? Не знам, но става. И знам, че става това привличен. Бог привлича човека, не го интересува човека нищо, ето вдигнал се и сега той е младеж отправен да дойде днеска на обета, да се моля Господ да го освободи от цигарите. И аз вярвам, че ще го освободи. Дигнал се е. Защо? Защото е повярвал. Защото е повярвал. Некой му е казал. Тез го е привлекал, че трябва някой да се моли за него, за да бъде освободен от цигарите. И аз вярвам, че той ще бъде освободен. Така е, трябва да повярваме на оня, който Бог е изпратил и всички, които Бог привлечи към себе си. Те ще повярват в Господ Исус Христос. Те ще повярват, Бог ще им даде увереност. Защото е писано, че всички ще бъдем от Бога научени. Как ще бъдем научени? Не знам. Но биваме научени. И някой път, без да знаем, изговаряме Божието Слово. Толкова, що бех повярвал. Нищо не знаех от Библията. Още не четех Библията. И отидах в Баптистската църква. На вратата ме посрещна пастир Ангел. Ангел, сега има друг тел ангел. И казва, къде ходиш на църква? Викам, навсякъде. Където има църква, влизам. Трябва да си имаш дом. И тогава говори с един стих от писанието. Моят дом е на небесата, откъдето очаквам идването на моя Господ и Спасител Исус Христос. Тия думи са записани в Библията от апостол Павел. Моето жилище е на небесата, откъдето очаквам идването на моя Господ. Без да съм чел нищо, Господ ни учи какво да отговорим, как да отговорим. Трябва да си имаш дом. И този дом е баптизъма или методизъма или някакъв друг изъм. Антонет е имал откровение, че тия думи са демони. Думата баптизъм е демон, адвентизъм е демон, методизъм, социализъм, комунизъм, за тях стои демон, материализъм, за тях стои демон. И когато станеш ревностен, ама много ревностен за баптизъма, ти се превръщаш в мразещ християнин. Мразещ християнин, който мрази ония, които си кръщават децата, ония, които имат икони в къщите си, ония, които кадят, ония, които палят свещи и не могат да ги понасят. Те могат да ги понасят, мразят ги. А кой ги кара да ги мразят? Ами демона на баптизъм. Демона на баптизъм. Е това го е чул на царска сина Антония. Това са демони. Баптизъм, методизъм, социализъм, комунизъм. Комунизъм. И други изми. Защото тия изми са измислени естествено от така наречените добри зидари. Те са ги измислили, за да може църквата да се нареже на парчета и едни други да се мразими, едни други да се ненавиждаме. Обаче, ако някой е привлечен от Отца,
той ще отиде при Исус, той няма да отиде при баптизъм. В кого вярваш, ми пита майор Николо. Вярвам в Господ Исус Христос. Какво е твоето вероизповедание? Христова църква. Кой е твоя пастир? Господ Исус Христос. Ама кой е твоя пастир, бе? Иван Занев ли? Павел Иванов ли? Те не са ми пастири, те са мои братя. Но моя пастир се казва Господ Исус Христос. И сега обажда ми се стрелял. Пастир Велев, пастир Велев, аз ще дойда. Ами да дойдеш, добре дошъл, ама те няма никъл. Няма да дойде тук да слуша, да спаси душата, ако има да му се даде некои лек. Добре, ако има ще му се даде, ама ако няма, няма да му се. Ама трябва да се пане на работа и той всички останали мързеливи специалисти. Защото Господ така е наредил словото. Който не работи, не трябва да иска да яде. И като дойде тук и проси да работиш, и не, не трябва да ядеш. Не трябва да ядеш, се падеш на работа. Нещо трябва да работиш. Може да метеш в улиците. Нали знаете, казвал се. Академик Сендо е бил метач на улиците в град София. Академик Сендо. И е мел улиците. Труда не е, не е за срамване, не е за срам. Може да работиш чистотата и да бъдеш чист. Може да работиш където и да бъдеш чист и може да работиш в Министерския съвет и да бъдеш нечист. И така възруптаха. Защо руптаят? Защото им каза, аз съм хляба, който слиза от небето. Та ние не го ли познаваме Той Исус, Йосифовия син. Ама те не знаеха, че Той не е син на Йосиф, а е син на Бога. Как тогава казва, слязох от небето. Исус им отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мен. Ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. И затова, нали, слушал съм ги тия проповеди, проповедници казват, по-малко говорете на брат си, на чичо си, на баща си и за Бога, а повече говорете на Бога за брат ви, за чичо ви или за родините. Повече говорете на Бога да го привлече Бог към себе си. Като го привлече Господ към себе, той знае какво да направи, за да повярва. У пророците е писано и ще бъде всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мен. Дохожда при мен. Всякой, който е чул от Отца и се е научил и не се е възпротивил на това откровение, което Бог му дава, ще дойде при Исус. Не се притеснявайте, ще дойде при Исус. Не се притеснявайте, че вашите родини още не са повярвали. Ще си дойде времето да повярват. Може да повярват, когато ние си заминем от тази земя. Но това, което ние сме им говорили, Господ ще го употреби, когато трябва и както трябва. И така отговаря на сестра Хилда. Не мога сега да тръгна за Израел. Тя иска, нали, прати пари за самолет, за всичко, нали, колко пари беше пратено за тебе, нали ти? Не, тя ги даде тук за така от сърце да се молим за тях. А, да се молим. И ние се молихме. Ние се молихме и тия пари ги раздадохме на сиромасите, както и да е. Но, разберете ме, аз съм с ограничени възможности. Ограничени. Човек е с ограничени възможности. Вече ми натежават 88 и 7 месеци. И 6 месеци и карам 7 месеци. 89 години. И не мога да бъда това, което съм бил на 40 години.
Не мога да бъда. Ще отида, когато мога. Но Петър Велев ми се сърди. Не ви се сърда. На никого не се сърди. Но казвам, че не мога да отида. То вие си кажете, можеш, можеш. Можеш. Ние не можем, ама ти можеш. Бог ще даде сили. Можеш. Хайде ми, брат Петрове, заповядай бе, там е един пастир. Да заповядам, но не мога бе, брате, не мога, аз не мога да ходам, мога да 100 метър като повърва и трябва да сядам. И се задушавам, не мога да ходам. Това годините, това са верно е. Просто опиздал сили, тя благодаря на Бога за тия години, че стоя на умова, че мога да седна. Малко да почина, па пак да се изправя. Да говоря, да проповядва. По крайна сметка, не ми си сърдете. Ако ти беше дошъл, Бог щеше да изцери, брати. Ако ти беше отишъл в... Нали се молихме тук, нали идва Мирослав на Сточна гара. Молихме си за него. Нали се молихме за... Той е колегата на Димчо. Петков ли беше? Петров. Нали се молихме? Бог го изцери от рак. И какво стана, после пак се върна рак. И така, брати и сестри, търсете това, което е горе. Мислете за това, което е вечно. По-малко се грижете за това, което е земно. Но ние виждаме колко проблеми има тук всеки един от нас. Благодарим на Бога за тия хора, които се молиме. Ще продължим да се молиме за тия хора. Отново и отново. За Кирил от Бургас, неха ми писали нещо там, но не е. Нека ме чуят, те сигурно ни слушат, писали са ми на телефона, но половината думи ги няма и не мога да разбера. Той е имал 4 някакви сънища. Кирил от Бургас е болен от рак на панкреаса и ние се молим и за него. Имал е някакви 4 сънища, но да ми се обадат, нали, или да ми пишат какви са тия 4 сънища, какво означава. Но едно знам, рак на панкреаса е демон и този демон трябва да бъде изпаден. И ако този Кирил е блудствал, изневерявал на жена си, ако е женен, или е крал, или е лъжи свидетел, или е предавал християните, трябва да изповяда греховете си, за да бъде изцелен. Трябва да стане и да каже, това правих, това, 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 това. И Господ ще го изцели. Ако ги крие, тия 4 неща, не знам какво означава. За Петя на Теменушка, Господ да я привлече, да се молим и за Петя, Господ да я привлече. Мариан от Велико Търно, заради една книга се изгуби, не го изгуби, но не получи царене. За една книга на Петър Дънов, там някаква книга. Не, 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 та книга е на мой много добър приятел, ще се скараме, абе дай да изгориме, не, не, не. Павел на Теодора повярва на лъжи учители от Южна Корея. Южна Корея, някакви камичета там нагреват им, лежат на тех, кръста им се оправя, е сега е труп. Не дейте да вярвате на тия лъжи учители. Йосиф, инсулт на Хилда, брати, аз съм свидетел. Сестра Кети получи инсулт от 50-та църква. И след като се да, мисля, че около месец и половина Пирогов, тя чува, напълно парализирана, не може да говори, но чува, лекарите мислят, че не чува и си говорят пред нея и казват, е ви всичко направихме, по-добре, тя ще, вече ще си отиде, умира, но да си умре вкъщи, за да не я разкарват тук близките от Пирогов. И списък. И ние отидахме при нея. Нищо не сме говорили. Нищо, защото тя не може да говори. И казахме, ако вярваш, че Исус Син Божий, ако вярваш, че Той възкресява мъртви, Той е силен, мощен да ти изцери. И с брат Светко Трояно положихме ръце върху нея, помолихме се, Господи, смили се на сестра Катя, дигни я, молиме те, развържи езика и си отидах.
към 5 часа тя събужда и разбира, че е здрава. Мърда с ръцете, краката ви, а, маса ми целена. Скача, отива в градинката, 5 часа сутринта и среща сестрата от Пирогов, която я гледа. Сестро! И те, а, ма ти жива ли сте? Еми, жива съм. Аз ли я изцелих? Ели брат Сети. Ели Здравка Петрова. Труп. Не може вече и да яде, не може да мига с очите си. Всичко е парализирано. Дъщеря й, едната й отваря устата, другата й сипа нещо да гълта тука и тя само гълта. Така живее. Помолихме се една обикновена молитвичка. Отрече се от наследствени грехове на повирния договор. Отидахме си, сутринта става здрава. Аз ли изцелих? Аз ли изцелих? Брат Румен, дойде жена му и дъщеря му, донесеха една дрешка. Получи инсулт, моля ти се, баща ми е в Пирогов, не, тук да беше мисля. Много е зле, цялата лява страна е отпаната, не може да ходи и не може да говори. Занесоха дрешката, помолиха се, аз не съм бил там. Не съм бил там. Помолиха се, сутринта Румен става жив и здрав, лекарите го изписват и казва, може да си караш колата. И той си кара и колата. И церен. Тодор. Жоро, Георги Тодоров. Нали го знаете? Получи също, левата страна се парализира. Молим се за него. Господ го изцели. Идва си на църква. Още малко има тая левата ръка. Мъничко. Но е здрав и изцелен. Молихме се за Мирослав. Не се получи. Молихме се за други. Не се получава. Не знаем. Не знаем и за други сме се молили. Не става. Аз ви казвам това, което ви казах за Илия Миланов. И с мен е същото. За някои хора се молиме, викаме, те са сигурно, не, вярваме, много вярваме, обаче не се получава изцелен. Защо? Защото аз не изцелявам. Защото Господ изцелява. И така продължаваме. За Йосиф ще се молим и ще продължаваме да се молим и на Йосиф трябва да повярва, че Исус изцелява, не Петър Велев. Хилда трябва да повярва, че Исус Христос изцелява. Не Петър Велев, не Илия Миланов, не който и да е друг. Панталей, дископатията, не знам какво става с него, Бог да го благослови. Петко от Англия, заедно с майка му и сестра му, Снежана, майка му и Ионита, сестра му. Петрана, дископатия, изкривен кръв от Стара Загора. Калинка, ето е пред нас, Господ да изцери. Йордан, парализиран, Бог да го помилва. Иванка, наради, не знам какво става с теб. Има си някаква връзка, брат, с Ради. Чакай да погледна тук, ще нещо ми пише. Извинявайте, Герген, няма го. Той си замина. Герган, има проблеми. Светла, Лупост. Маргарита, Паркинсон. Петка от Добрич. Ударила си е главата. Във вторник свидетелства на същото място, където е изгорила Библията. На същото място, където е изгорила Библията, там е паднала и си ударила главата. В почта. А Библията била намокрена по вода и плесенясала. Моята Библия, аз също я намокрих в тая турба. Бех сложил една вода, такава минерална. Тя се отворила и намокрили и Библията се е надула. И аз мислех да я говоря, но един човек каза, дай ми я на мене. Аз ще я оправя. Ще я изсуша, изсуши я. Суши я, лист по лист, суши ми Библията. И сега аз от дома си чета от тая Библия, която беше на мокрето. И я изгорих. Така че има начин да се молим и за Кристина. Ето това Никола, парализирано момче. Брат Илия беше ходил там при тех. Избали Илия Миланов и да, какво каза?
Ами след няколко месеца ще стане и ще проходи. Минаха няколко години, не е проходи. Нека ме чуе брат Илий да не ми се сърди, а да им говори на тия хора да не го издигат, да не го правят на чудотворец, защото може Господ да ни запердаши и мен и него и останалите. Защото става тогава, когато родителите искрено се покаят, когато искрено повярват. Знаете за това момче, 14, ето друго момче, 14 годишно. Баща му има магазин за оръжие. Може ли да се откаже това му? Мога. Освободи оръжието, стана охрана в една банка, момчето й оздравя. Мога. Може ли да се откажеш от тия книги, от тия боклуци, от оръжието? Не мога. Еми, що не можеш? Няма да стане и целен. Няма да стане, разберете. За момиченцето Кристина, тя е на 13, може би, години, 4 диоптра, като влезло Господа си, за доста да очете. Да очите и. Изабела, 7 диоптра, 14 годишна. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, незрящи, Господ да им е на помощ. Митко от Пазарджик, високо кръвно и сърдечни проблеми. Господ да го благослови по-добре. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза. Господи, сили щитовидната жлеза на Виолета. Евдокия и сестра и Господи, помилвай ги. Минус за Таня от Пазарджик. Ето я, за Таня се молиме. По същия начин е получила инсулт като Йосиф. Цялата лява страна, лявата страна Таня е парализирана. Но тук имаше проблем, че лявата и ръка много я боли. И ние отидахме, молихме си за нея, болките престанаха, но тя си остана парализирана. И се молиме с месеци и години наред за Таня и Таня си стои парализирана, лява ръка и лев крак. Също като Йосиф. Танима, аз имам някаква предпочитание към Таня или към Йосиф или Дева Никто. Ние се молиме, обаче Господ дава изцеление. И до некъде аз знам защо при Таня не се получава. Защото има един мръснишки идол там в техния дом и техния и нейния брат казва, няма да го махна. Няма да го махна. И може да има такъв идол в дома на Йосиф. Господ може да има нещо, което трябва да се махне. Стефан от Германия има много силни болки в костите. Той работи в някакви складове, работят в ниска температура. Антуанет е работил в такъв склад, ниска температура с такива мотокари, електрокари. Работата не е толкова тежка, но е при много ниски температури. Според мен трябва да се смени работата. Не може да се сипа живота заради пари. Мартин от Силистра, благодари на Бога, че е година и половина вече. Не, пуши. Прел е цигарите. Милена, паника така отказала. Дух на страх, а и тя трябва по мирния договор да се изповяда. Сестра Питанка имаше същия проблем. Но тя по телефона изповяда някои грехове пред мене и паникатаката я остави. Разберете, има големо значение да признаеш греха си и тогава дявола бяга. Кирил Хазар на брат Шидер от Сирил. Имела, Тервел, Красимира, алкохол и цигари. Трябва да изсвърли цигарите и алкохола. Трябва да ги изсвърли. Това момче, което се молихме преди малко муки. Имаш ли цигари? Не. И от това няма. Изсвърли ги. Изсвърли ги и ще бъде освободен. Ели, и не само Ели, но и аз и други останали просто да ви опази от дух на лакоми. Иво, сестра Цецка, какво става с Иво? Ходи на работа. Пие ли? Ходи на работа. Пие по-малко, ама... По-малко. Ама пие. А ходи на работа. Ама ходи на работа. Почна да работа. Ама как ходи? С таксито ли ходи на работа? Не, с втори. Втори. Рекът да не ходи да пива рекейка и да ходи из такси. Продължаваме. Виолета, хазарт и наркозависима.
Молете се за тази жена Виолета. Баща й почина, майка й почина. Баба и дядо й от едната страна на баща й починаха, дядо й почина от страна на майка и останала само бабата, майката на майка, която за съжаление е окултистка, занимава се с магиосничество и това момиче не може да бъде освободено, защото слуша баба си. Каквото й каже баба и това прави и тя не може да бъде освободена, докато бабата се занимава с тия бесове. Но молете се за Виолета като за ваша дъщеря. Роман от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб. Мартин, наркозависим на пичето сина. Димитър и майка му от Добрич. Велислава, психично отклонение. Милка, депресия. Кристина, на сестра Розалия. Ето е Криси между нас. Моля ми се, молете се за Криси, като за ваша собствена дъщеричка, да я развържи Господ от този дух на шизофрения. Людмил, научихме, че е престанал, отказал се да се самоубива, но повече нищо не знае. Владимир е между нас, Емилия, Кристина и двете са болни от шизофрения. Казах ми, че тия момичета ходят в бели дрехи, макар че са болни от шизофрения. В съдния ден Господ ще ги изправи и ще каже, ето тези момичета бяха болни, но пазеха себе си чисти. А вие какво направихте? Вие какво направихте? Но продължаваме, Господ да ги освободи. Атанас от Ямбол. Любомила, Бог да я благослови, да я цели, да я помила. Тя е между нас. Анелия, дух на страх. Тук ли е майка? Тук беше. Отиди си, майка. Иван. Величка от Бургас. На Герган казахме. Зарко и Емилия на Марето. Димитър на брат Димчо баща му. Петя на Тавинушка, Костя и Виолета, брата и майката на сестра София, Игор, бащата на Александър, Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Господ да ги привлече към себе си. Молете се за тия души, Господ да ги привлече към себе си, за да могат да повярват в Господ Исус Христос, да повярват и да намерят Спасителя и да се спасат душите им. Амин. Така, вие, ако първо има някой, който има да прослави Бога, да свидетелства, давай. Аз искам да прослава Бога. Искам за неговата голяма милост, която проявява към мен и Кирил, и за това, че много ни помага. И за това, че е лекар над лекарите и помогна на Кирил да преодолее една много голяма криза стомашна, с която се получи от някакъв вирус. Вирус. Ей така, да, от стомашен вирус стана много остър гастрит. Но благодарение на помощта на Бога, той беше излекуван. Искам да благодаря също и за това, че и на мен ми помага в работата. И да го помоля да ми даде така търпение, защото явно, че нещата стават. Да. Се получават повече търпение. По неговия начин. Търпение. И да ми прости, да. Аз съм и казал, че на Нова година сънувах сън, че масата ми е наредена в една чиния. Три чиния има на масата, едната чиния. Чувам глас и една ръка я посочва и казва мълчание, след това посочи другата. Търпение и след това трета покаяние. Това искам от теб. Мълчание, търпение и покаяние. Но не винаги може да мълчим. Когато ни хулят, трябва да мълчим. Когато ни пиват, трябва да мълчим. Исус мълчеше и се прави. Не, аз не съм виновен. Нема, не ви виновен. Дявол ще ни хули. Той ще измисля лъжи против нас. Той ни мрази. Аз ви казвам, какво са ми казвали в
хора, които са обладани. Мразета, не мога да те помасам. Ще ти забия ножа в гърба. Аз ще ти пречукам тия ръце, ще ти чупа ръцете, с които полагаш ръце на болните. Това чувам от болните, а то не са болните, това са бесовете. Брат Христо, ти дигаше ръка. Когато не за първ път го казваш, може би за втори път, за ослужаваната лукомия и спомена няколко души. И ми се дава това. Искайте и ще ви се даде. Аз се моля така за мен, защото също така не искам да дигам килограми излишни. И когато съм Господи, опази ми от първо чревоугодство, лукомия и прияжда. Това три неща, които водят до дигане на теглото. Да. И резултатът, знаеш какъв е? Че като хапна две-три лъжици, изведнъж се чувствам сит. Ето е. Слава на Бога. Напоследък аз пък съм, това съм го чувал от баща ми. Вика, когато най-много ти се яде, научи се да кажеш до тука. Ама най-много ти се яде. А то тогава не можеш да се откажеш. И напоследък започнах да пробвам. Ама много ми се яде. Нали? Услажда ми. Изведнъж ми се услажда. Не, до тука. Край. Спирам. След една минута не ми се яде. А разбирате ли, че това е дух? Да. Това е дух на лакомия. Да се тъпчеме колко може повече. Тръпете. Пробайте го. Пробайте го, ще ви. Ти имаш воля. Аз не имам воля, затова се моля. Ема Господа ни даде воля. Не, добре. Той прави така. Господ го прави. Понеже е казал да свидетелстваме, кое какво да има. Благодаря на Бога, като бяхме на Павел Баня с Вики. Да. Бог ни отреди наистина. Те не бяха чували за този минен договор. Заобщо нямаха представа. И започнаха така общо да го изповядват и се видя, видя се резултат от това. И доста хора си вземаха и от Сливен имаше, и от Стара Загора имаше, и от Търговище, които го приеха при сърце. Разбраха, че наистина това е нещо много важно. Изключително важно. И така, благодаря на Бога, че ни употребява. Слава на Бога. Бог да ви благослови. Амин. Да ви употребява. Амин. Кажи, брат Трико. Трудно можем да изкажем всичко, което Господ е свършил за нас. Просто в момента, понеже сме, видяхме нещо с меда, искам да кажа по този повод. От две седмици не успявам да си вземам мед. И ви... Е, брата и сестри, сега ви го казвам, просто бях като гръмнат, като видях тук, че го раздават и към гледай. Благодаря ти, Господи, за такова дребно нещо. Се грижиш за хората. Благодарим на семейството, което Господ ги е подходил за това. Сигурен си. Слава на Бога. Добре. Ами, сега друг някой. И папка казва. Искам да пожелава Бога, че се чувствам по-добре и тръгнах на работа вече в една пералня. Переме там, гладиме и така нататък. Вече имаш работа. Вече имам работа. О, слава на Бога. Ето бе, ето човека намери работа. Който търси, ще намери. Нема ги тия двамата. Йордан, Дощевски ми извани на пожар на, на вратата. Не може. Предупредил съм го, тук нема да стъпаш. Не слуша. Дадахме му пари, платихме му квартирата за един месец. Дадахме му пари за храна. И Дощевска види, там ми звъни. Аз бех каталясал, изгони го. Той се връща, пак звъни. Абе, махай се от тук, бе, отивай си. Не, да ти кажа. Нема какво да ми казваш. Нема какво да ми казваш. Може и да не е добре, момчето. Но ви предупреждавам, никого няма да пусна в къщата си, не приемам никого. Защото нямам на никого доверие. Ето аз ви казвам, много книги са ми изчезнали. Те са влизали, те си влизат, когато ме няма. По-рано си влизаха, Патриков е свидетел. Връщаме се от Рилския манастир, вратата отворена. Вратата отворена. Господ да ги смъмре тия, дето влизат, а и те са специалисти, каквито и нали, прави да измислиш, те са специалисти. Влизат и ми взимат книги, които са важни за мен. Отец Арсений, нема и сега той. Аз намерих отец Арсений, той е Дощевска. Викам, махай се, не ме занимай.
Не ме занимавай. И ви моля, пишете ми на телефона. Не мога да слушам. Почвате да говорите, като зацепите и нема спиране. Предупреден съм. Предупреден съм, че не трябва да говоря по телефона. Но вие също, идете да говорите тия. Има телефони, с които си пращате разни поздрави, а тия поздрави са писани и рисувани от окултисти. И вие не си давате сметка какво си прехвърлят. Какво си прехвърляте на децата? Нали, те са с добри намерения. Нали, повторих ви, повтарям го това. Какво ви каза? Какво каза? Свети Василий, понеже дявола не е успял да направи ада привлекателно място, той е направил пътищата към ада много привлекателно. Пътищата към ада са много привлекателни. И затова да внимаваме. Добре, да се молим. Благодарим ти, Отче святи и праведни, че си ни привлекал към себе си, че си ни завел при Твоя Господ, при нашия Господ, а Твоя Син, при Твоя Син, Господ Исус Христос, за да бъдат простени греховете ни. Благодарим ти, Исусе, че Ти умря на кръста за нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание. Алилуя! Благодарим ти, Души святи, че ни водиш, че ни изобличаваш, че ни поправяш, че ни ръководиш и че ни наказваш, за да бъдем близко до Тебе и до нашия Небесен Отец. Благодарим ти, Свята Тройце, благодарим ти за вярата, за надеждата и за любовта, която сме получили като дар от небето. Благодарим ти за всички откровения, сънища, видения, с които си ни надарявал. И ти благодарим за Словото Божие, Библията, която е достигнала до нас, до нашите домове, до България, до град София. Благодарим ти, Господи, и те молим и това Слово Божие да се разпространява и да влезне във всеки български дом. Амин. И всеки дом да стане църква и всяка душа храм. Амин. Слава да бъде името ти. Моля ти да благословиш брат Илия Миланов, брат Пламен Петров и други братя, които се молят за болни. Дявола иска да направи от тех идоли. Моля те, пази ги да не се възгордеят. Пази ги, Господи, и не ги прави на идоли, но употребявай ги на Божията нива, както е Твоята воля. Ние те молиме сега за тези хора и отново те молиме за Йосиф, брата на Хилда. Господи Исусе, моля те да ги изобличиш, ако има нещо в техния дом, което е мерзост пред лицето ти да бъде изхвърлено. Моля те да ги изобличиш, ако не вярват. Моля те да ги доведеш до спасително покаяние. И Хилда да разбере, че аз не съм чудотворец и че не мога да изцерявам болни. Че болните ти, Исусе, ги изцеряваш. Ние те молиме да докоснеш Йосиф, да докоснеш мозъка му, да докоснеш нервната система, да заработи ръката му, да заработи крака му. Моля те да го изцериш. Това, което сега правя и там да съм, същото ще направя. Няма разлика. Ти си тук, ти си и там. Моля те за всички ония, които са парализирани. Вдигни ги от леглата им. Молим те за незрящите, отвори очите им. Молим те за тия, които имат късогледство. Изцери очите им, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим ти за всички ония, които са с проблеми в костите и ставите, и цери краката им, и моите крака да могат да се движат нормално. Молим ти за тия, които имат хипертония, и цери и нормализира кръвното налягане, да бъде в нормални граници. Молим ти за ония, които имат диабет, и цели го този демон на диабета да напуска панкреаса и кръвоносната система
и те да бъдат изцерени, Господи, болните от диабет да бъдат изцерени за Твоя слава. Помилвай, Господи, всички Твои люди по целия свят, които викат към Тебе, православни, католици, евангелски християни, помилвай ги, благослови ги, изцери ги. Сине Давидов, смири се на тях. Слава да бъде на името Ти. Господи, бъди милостив към нашия народ. Благодарим Ти, че до сега ни опази от катастрофални земетресения, катастрофални бедствия, наводнения. И ако занапред има земетресения, наводнения, пожари и други бедствия, молим Ти да няма жертви, никакви жертви не допускай в България. Молим Ти, Господи, да благословиш и нашите управници, да ги вразумиш, да не се плюват едни други, да не се карат, да не се клеветят едни други. Грозно е на един образован човек да клевети и да лъже против ближния си. Моля Ти, тия хора ги изобличава и за лъжите им. Молим Ти, Господи, да благословиш ония, които се грижат за болните, лекарите, по болничните заведения, по хосписите, които се грижат за тежко болните. Молим Ти за Петромир, Господи, вдигни го от леглото, и той е парализиран, вдигни го от леглото, да може да се обслужва, да не бъде на памперци. Милост за всички Твои люди, а сега всички заедно искаме да се отречеме от наследствените грехове и да сключваме мирен договор с Небесното Царство. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Всичко, което съгреших. Всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. Моля Ти и Ти да им простиш. Моля Ти и Ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото като увисна на дървото на кръста. Защото като увисна на дървото на кръста. Ти взема моите проклятия върху себе си. Ти взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничество, прокоби, заклевания. Заклевания. Моля Те да ги върнеш на главите на магиосниците. Моля Те да ги върнеш на главите на магиосниците. За да се покаят и да се спасат душите им. За да се покаят и да се спасат душите им. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от всякакви сатанински организации. Отричам се от всякакви сатанински организации. Еретически учения. Еретически учения.
И всички противници на Господ Исус Христос. И всички противници на Господ Исус Христос. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти беше дадена преди свет да съществува. Която ти беше дадена преди свет да съществува. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи Исусе. Благодаря ти, Господи Исусе. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ме изцеряваш. Че ме изцеряваш. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. И ми подаряваш вечен живот. И ми подаряваш вечен живот. Благодаря ти. Благодаря ти. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има видение от човек. Здрасти, за служителите, за брат Илия Миланов, за братър, да не се отклоняват срещу другите вероисповедания. Тето, брат Илия Миланов, да съм го чул. Да не се отклоняват срещу другите вероисповедания. Чул съм го, абе, каква е тази светена вода, брат Илия Миланов? Каква е тази светена вода? Какви са тия дрехи помазани? И аз му писах, човече, това е така скудно хората. Прав памет ти си го чул за свещи, аз го чул за него. И аз сега му пиша, прав памет, моля ти се, искаме да гледаме, да гледаме тия чудеса, които ти извърши с тия мъчени, избъчени човеци. Ама пази се от тия неща. Казвам. Така, за... когато започна началото на благодарността, молитвата, благодаря ти Господи, праведни, виждам един голям стар ключ, старите врати, на църквите бяха такива големи ключове, този е още по-голям, златен ключ, за Божието Слово да се разпространява. Сега, благодарността е един ключ към небето. Да се научим и да благодарим на Бога. За всичко да благодарим. За всичко благодарете. Нали така е записано? Добре, давай. За разпространение на Божието Слово се яче жито. За Йосиф виждам един стар автомобил от началото на 20 век. И понеже ти се молеше да, нали, да се освободи ръката, крака, и чувам, мисълта му работи. Какво? Мисълта му работи. На Йосиф мисълта работи. Да. Той работи и мисли за Бога, а Хилда да не мрънка, защото, а да благодари, да благодари, че Йосиф се променя. И последно, за управниците нямат респект от Бога. Бог да ви благослови. Ако друг некой има видение и откровение, да се повяда. Нямат респект от Бога. Няма. Да честитим празника. Да. Празника да е честитим, Светия Кръстител. А, и по време на изповедта чувам музика, хубава музика. Ами кажи, брат Патриков, кажи за днешния празник. А, извинайте, преди това забравихме дрехите, извинайте. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе. Освети ги, Господи! Освети тези дрехи! Освети людите, които ще ги приемат! Моля те да бъдат очистени и осветени и нищо нечисто!
да няма при тях и в тях. Защото ти си свят Бог и не можеш да пречистваш там, където има грях, където има мърсотия. Затова те молим, освети людите, освети и дрехите. И сега, като се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядвам на всички болестни, зли и нечисти духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните. Напускайте телата им. Амин. Бягайте от телата им. Амин. Напускайте душите им. Амин. Напускайте умовете им. Амин. Напускайте духовете им. Амин. Напускайте домовете им. Амин. В името на Исус. Амин. Имаше благодат. Когато Пушан казва, напускайте, напускайте и да ще... Добре. А брат Патрико ще ни каже... Едно хвърчило лети. Едно хвърчило. И летя едно хвърчило. Молитвата отиде в небето, само повярвайте, приемете го, когато приемате тия дрехи. Господи, благодаря ти за твоята милост. Научете се да благодарите. Благодари ми ти, Господи. Тогава ключа се отваря небето. Казва и брат Патрико, имаш думата, ако искаш. Няколко думи, само повечето от нас чели житията, знаем за Светилан Кръстител много неща. Спомняме си думите, които самия Господ Исус Христос се определя за него, като го питат какъв е Иоанн. И той казва важни неща за това, че дали е пророк. Пророк е, казва, и повече от пророк. Оттам започва и се смята, че е ангелоподобен, защото живота му е бил такъв изолиран в смисъла на никак не отнасящ се до светските неща. Такъв човек, така е живял, освен че се е хранил много скромно, по всякакъв начин, той от малък е хранен от птиците, знаете го това, и по-късно в времето, когато вече започва да служи, да пророчества, също е бил изключително сдържан. Всичко, което Господ му диктува, той го е изразявал, без да се смущава, да се страхува по някакъв начин или да опитва да смекчи това слово, което му е дадено от Господа. Казал го е директно и за което е загубва и главата си. Това го знаете, тъй като е посочвал на Ирод, че върши грях. Още преди да е роден, от шестия месец, в който е Елисавета, Светия Дух го спохожда, това по старо пророчество е разпоредено. И Елисавета и Света Майка Богородица също свидетелстват това, че детенцето е проиграло в този момент, в който чува поздрава на Света Дева Богородица, която вече е непразна, която вече е посветена от Светия Дух, вече е заченала. И знаете по какъв чуден начин самия Захари, баща му, получава известието, че ще се роди Йоанн и че ще бъде Божий служител по чуден начин. Никой не го е ръкополагал, нито по някаква друга причина му е поставил чрез хора задача, а пряко Господ му е възложил задачата да бъде предходящ пред Господа и да прави неговите пътеки. Тук, понеже специално за него няколко думи имаше, искам да ги видя къде стояха. Освен това, след като Ирод му отсича главата, има пък събития свързани с главата му и това, че се намира. И древната църква още от много отдавна започва да чества и тия дни. Единият от тях е през май месец, самото отсичане е август месец и има и още едно намиране на главата му, което също се е празнува.
Едните не е болен, другите не е духа. И така, знаете, че на Закари му се развързват и устата и езика. Той е наказан с това, че не е повярвал, че всичко, което му се казва, ще се случи. И той пита как ще разбера, нали, че ще стане това и че това е детето е благословено от Господа. Ще разбереш, като му дадеш името Йоан, ама до тогава ще бъдеш ням. И когато всички решават, че ще именуват детето Захари, тогава майката Елисавета казва, не, Йоан, да му бъде името. И те, откъде на къде във вашия род няма никой Йоан. И когато Захари поиска една дъщица и написва на нея, тъй като не може да говори, тогава, ето как се казва, в същия миг се развързват устата и езика му. И той проговаря и благославя и прославя Бога, изпълнен с Дух Свети. Пророчество, благословен е Господ, Бог Израилев, задето посети и извърши избавление на своя народ. И ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, понеже ще вършиш пред лицето на Господа, да приготвиш неговите пътища и да дадеш на народа му да познае спасението чрез прощаване на греховете им, поради великото милосърдие на нашия Бог, с което ни посети изтока, по изтока, източника, защото това означава източника отгоре, за да просвети уния, които са в тъмнина и силна и сянка смъртна, да насочи мнозете ни в пътя на мира. Веста за всичко това, което се е случило, вече в деня, в който 8 дена по-късно, при обрязването на Йоан се разнася по цялата планинска страна. Всички, които са чули това, говорили помежду си, какъв ли ще е този младенец? Младенецът растял и крепнал и в определеното време, т.е. 3 месеца след като се ражда Свети Йоан Кръстител, се ражда и Исус Христос. И това събитие хвърлило голяма тревога, жестокия и подозрителен юдейски цар Ирод, понеже знаел, че Исус е потомък на цар Давид. Той се страхува да не би той младенец, като порасне, да му отнеме престола и нататък знаете какво се случва. Благодарим на Господа за всичко това. Честит рожден ден на Сега, искам да ви кажа за това, което стана днеска с това момче, който дойде от правите, да се молим и за него. Аз усетих големо присъствие и помазание. Аз вярвам, че той е освободен. Но когато излезе отвънка на вратата, изведнъж страшно го заболе главата. Аз ми казах, че това е причината, защото ми мажат вратата разни магиосници и нечистивци, плюят ми върху вратата, върху там шпионката, мажат ми потона на звънеца и е добре, това ви казвам, нали, да не идвате пред вратата ми, защото вратата ми са омагиосени. Аз се моля за очистване, но ето това момче идва, вика, почувствах лекота, добре, всичко от дома и като излезах отвънка ме страшно ме заболе главата. Страшно ме заболе. Правят нещо, занимават се, Господа ги смамре тия нечистивци. И сега за Йордан, молете си за това момче. Сега аз не му вярвам на тия работи, дето ги разправя, велики работи, той излиза от затвора, помогнахме му, намерихме си добри хора, айде да му помогнем на Йорданчо, да му платиме за един месец квартирата, да му дадем пари за храна, айде и пари да му дадем за ток и за вода и с нощи идем в 9-10 часа да ми извари на това
Радо. Кажи. Той на мен ми каза, той е, не е Йордан, той е Данчо Анев Стоян. Данчо, така се казва. Не е за този. А, друг, извинявам се. Йордан, той е друг Йордан. Анев е друг. Господ да го срещне, защото той хитрува. До никъде няма да стигне с тея хитрост. Той е сираче, наистина. Пъща му, майка му са умрели, той е сирак, излезна от затвора и си мисли, че ние сме такива баламчета, тук сме събрали християните и може да ни баламоцва и да ни лъже. 200 лева му дадахме да замине за Гърция, да работи там, пояде парите. Ходи ли в Гърция? Ходих. Направо лъжи. Никъде не е ходил. Излизва и идва от затвора. Затвора не е Гърция. Но и на такива трябва да помагаме. Ма молете си за тях да дойдат на себе си. Защото ще горят в ада. Така е писано. А вън ще бъдат уния, които обичат да лъжат и лъжат. Обичат да лъжат и лъжат. Наистина не е лесна работа. Къргъл сирак. Къргъл сирак. Майка му е била русхиня. Дали? Умряла е. И той сега се лута насам натам и иска с хитрости да мине. Нема да мине с хитрости. И затова ви казвам и тия, които мислят да идват така при мене, ще ги върна обратно. Не може да ми звъните, те че са през нощта, съм заспал, идвам от село, бех каталясал и той е пожар там. Но молете се за Йордан, Господ да му помогне, защото е самотен, защото е сам. Но ако се пане некъде на работа, той ще почне да си има приятели, да си има колеги, другари, ще си сприятели с някакви хора, а самотата е страшна работа. Също и за Божидар. Божидар почва работа, работи, не му плащат. Аз не го вярвам също това, че е работил един месец и не му плащат. Един месец ходиш на работа и нищо не ти дава там работодател. Какви са тия работодатели? Тия работодатели, те си провалят името. Нали ще си разкрие, нали ще отидем в полицията, нали ще им потърсим сметка. Вие сте експлоатирали този човек цял месец и не му плащат. Така. Господ да ни дава мъдрост. Но, казва апостол Павел, давайте, но как? С мъдрост, с разсъждение. С разсъждение. Ами да привършим, ако има някой да се молим и болен за него, сега идва някакъв младеж, но той може би не е за при нас. Кажи, брат. Господ да ни дава мъдрост, идва този стих от Филипяни. А любовта ви да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна. И всячески проницателна. Да се молим и за тия хора, които Господ наистина, действително имат нужда. Хората като Маргаритка, самотни, кажи сестра. И аз искам да предложа една нужда за моята внучка. От бързия растеж, колената я болят, очите има проблеми. Болки. Не само при нея. Да, това е. Съдия бърз растеж на децата, станава и 280. Да. Бързо растат, обаче болки в костите. Да, да. И те казаха, докторите, нищо не можем да направим. Аз към Господи. Господ да помогне. Господ да помага. Липсва някакъв елемент в костите. Да. Бог чудно и страшно сме сътворени. Чудно и страшно сме сътворени. Нали, знаете, че така е направил Господ, че костите като се чупат, като ги прибереш, те зарастат. Съединяват. Така ги е направил Господ. Нека да се изправим. Господи, молиме те за този брат Йордан. Ако се е заплел в някакви тайни организации, както ми даваш този сън с тия богаташи, които са продали душите си, за да станат златни и богати, ние те молим да освободиш това момче и да му намериш подходяща работа, да си изкарва прехраната с труд, а не за хитрост и с лукавщина, за да не погуби душата си. Молим те и за
другия Данчо, а не пари с него там, където са му обещали 500 лева заплата, да се труди, да работи с труд и пот да изкарва прехраната си и го пази от греха. Амин. Молим и те и за други брати и сестри, които обикалят и търсят помощи от църквата, а ги мързи да работят, да им помогнеш да се освободят от този дух на мързел. Амин. И да разберат, че в труда има благословение. И когато човек извърши някаква работа, има едно удовлетворение от това, че е свършил някаква работа. Моля те, Господи, за Божидар и неговия дом. И неговата съпруга, и неговата дъщеря да си намерят работа. Амин. Подходяща работа, да се трудят и той да се труди. Амин. Молим те сега, Господи, за внучката на сестра Мария. Ти изцеляваш и кости, и стави, ти изцеляваш от всяка болест и от всяка немощ. Не знаеме какво липсва в растежа на това момиче, но знаем, че ти можеш да направиш нейният собствен организъм да го произвежда. И то да отива на мястото в колената и болките в краката и колената да изчезнат. Моля те съвършено да я изцелиш, да я помилваш, да я благословиш, да я освободиш от наследствена обремененост, от рода на баща й, от рода на майки, да бъдат развързани, освободени и царени колената и тя да бъде и царена за Твоя слава. Молим те за всички Твои люди, за нашите роднини, за нашите близки, за бащата на брат Веско, това ли е? Да. Ето тази дрешка символизира неговото тяло, освети тази дреха, която бъде поставена върху тялото, да побегне всеки болестен дух, да се махне от тялото му и той, брат Илия, да бъде благословен и царен в раните на Исус. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ми. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. За хората, за които се молихме, мани камбана, ти ум. Хората звали силно на пожар. Значи, моля ви се, усилете молитвите за внучката на сестра Мария.